Българите във Фейсбук надминаха 2 милиона още миналата година. Почти всеки познава свой приятел, който е бил жертва на кражба на самоличност. Влизам във Фейсбук и ми пише, че вашата е парола сменена в 11:20 тази сутрин. И аз гледам и викам, аз ставам сега в 12:30. Как ще стане това нещо? Като му го взеха, само ми е сменена снимката на профила и ми е сменен пола на женски. Хакерски услуги се предлагат даже с обява в интернет. Някои са капан за наивници, но други са реални. Кражбата на профила на практика е нетрудно осъществима, което дава възможност да се предлагат и осъществяват такива услуги в действителност. Когато стане проблем, в 90 на 100 от случаите се оказва, че е използвана кратка, масова и лесна парола. Въпреки всичко има хора, които също слагат рождения си ден, рождения ден на дъщерята, на сина, такива неща и крайният ефект, за съжаление, че рано или късно стигат до пощенската им кутия. В безплатните пощи тайният въпрос и отговор са първият начин да възстановиш забравена парола. Много от пощите са разбити точно през него. Въобще не е добра идея да се използват стереотипни въпроси като името на домашния любимец или лесно достъпни дати и факти. Имаме случаи, в които всъщност личната информация в профил в социалната мрежа или в някой форум, която потребителя сам е споделил, спомага за разбиването на пощенската му кутия. Такъв тормоз в най-добрия случай завършва с полицейско предупреждение. Повечето случаи на кибертормоз изобщо остават ненаказани, макар че според прокурори понякога престъплението не е маловажно. Деяния, които могат да опозорят някого, те са много неприятни, тъй като след това човек дълго време не може да изчисти името си, а такива неща в интернет са много лесни. В българския наказателен кодекс няма престъпление кражба на самоличност. Подобни закони едва сега се появяват по света. Миналата година щатът Калифорния и още 5 американски щата въведоха за злоупотребата с чужда самоличност глоба до $1000 и затвор до 1 година.